Благодарим на колегите за поредната интересна среща, която ни осигуриха. Не знам дали си давате сметка в такива моменти пред какви дилеми се изправяме ние и колко ни е трудно, защото сега трябва да прескочим от тази тема към друга. Разбира се, в която също може да плетем ролята на семейството, съдбата и успехът. Но на мен поне е изключително приятно да ви представя последният ни събеседник за днес. Поредната интересна, според мен, среща, която ще ви осигурим. Петя Бертони, световно известен дизайнер на луксозни, мощни автомобили, пък и не само. Здравейте! Добре дошли в студиото ни. Благодаря, добро утро на вас и на вашите Отговаряте за дизайна на суперавтомобили. Те са прототипи на един от най-големите марки в света. Също на яхти, на хеликоптери. Вероятно още нещо, за което аз дори не съм и чувал. Кажете ни обаче какво точно правите, с какво точно се занимавате? Дизайна е нещо, което е много субективно. Това е красота. Красота във формите си. Неща, които всеки човек ги разбира различно. Когато обаче има нещо, което ти искаш да покажеш на хората, съумяваш да го представиш по най-добрия начин, който е добре за дадена държава, за дадена компания. И съответно ние сбъдваме мечти, тези от тези най-трудните. Кои сте вие? Като казвате ние, вие сте със сигурност екип, сериозен при това, познат навсякъде. Какво точно правите? В какво точно се състои вашата работа? Да, точно така. Ние сме едно голямо семейство. Екипа, с който работим, над 80 души на два континента, в няколко държави. Ние изграждаме дизайн, който може да бъде изцяло само върху лист хартия или след това да бъде пренесено в 3D измерението през инженери, за да може да завършиме с изготвянето на прототип, който е чисто физически, за да може след това големи фирми да решат дали това нещо трябва да влезне в продукция или не. Тоест, казвате ни, че през вашето въображение, през вашите ръце виждане, разбира се и под напъстията на желанията на клиента, по пътищата, във въздуха, във водата, се движат уникални конски сили, хайде така да го наречем най-образно, и аз настоявам да ми кажете какво точно правите вие. Да, не са само конските сили, това всъщност е начина, по който дадената фирма иска да изрази себе си. Когато казах, че сбъдваме мечти, е точно това. Една идея да може да я пресъздадеш и тя да бъде реализирана, за да може да достигне твоето съобщение до крайния потребител, е нещо, което е много трудно. Но това, което ние се стараем винаги да направим, е да вкараме иновация навсякъде, за да може дори и най-малките деца да го осъзнаят, да им дадем възможност да мечтаят и да гледат красивата страна на нещата, тъй като красотата е нещо, което дори влияе на нашето състояние душевно. Какви марки автомобили преобразявате и ги правите още по-уникални, отколкото самата марка ги произвежда? Спокойно може да споменем няколко. Нека да започнем тогава с световно известната, която е Ферари. Колите се разделят на нормални коли, които са в продукция и коли, които са one-off. One-off колите са тези, които няма друга такава и съответно клиента иска да бъде уникален, да бъде различен и съответно ние сме способни да я променим по всякакъв начин, както и интериорния дизайн, така и екстериорния дизайн. Нашата работа е изключително прецизна и спрямо желанията на това какво има нужда клиента да види. Как иска да види себе си, как иска да комуникира със света. Споменахте Ферари. Добре, веднага ви питам, колко Ферарита сте претворили в уникални? Отдавна съм им загубила бройката. Как се
Виждате, чувате ли реакцията на колегите? Сред тях има големи фенове на марката, някои се упражняват върху собствените си марки, успяват да ги направят щогоде уникални за масовите автомобили, но все пак обаче прецизна е вашата работа. Как се справяте с капризите на шейхове, лордове, страшно богати, капризни хора с диамантите, които ви носят, с крокодилските кожи, които искат? С професионализъм. Много е важно да успееш да разбереш какво клиента иска да ти комуникира наистина. Да можеш да го напътстваш, кои са желанията му и да можеш да ги реализираш по начин, по който би било много, най-добре за него. Понякога самите те не знаят какво точно да очакват, тъй като има различни желания, емоция. Дайте ни конкретен пример. С какви желания е дошъл някой конкретен клиент? Какво сте обсъдили? Какво се е получило в последствие? Нещо, което и на вас ви е направило впечатление, въпреки че вие сте виждали твърде много, очевидно, за годините работа в тази насока. Има много примери, но по-скоро нещо, което мога да кажа, че освен крайния клиент, ние най-често работиме с големите фирми, директно с тях. Ние си комуникираме с Ферари, с Ауди, с фирми, които имат нужда да кажат това, което искат, без да трябва да се съобразява с желания. Пример мога да дам е, че един клиент трябваше да си смени абсолютно цялата тапицерия вън, защото отвътре, защото кафявото не беше окей това как се обича. Просто не му беше окей. Трябваше да бъде... каква марка автомобил говорим в момента? Може ли да кажа? Говорим за Rolls-Royce. И... Или, примерно, беше му мръзнал, тъй като вече не бяхме в зима, бяхме лято, искаше да си смени цялостната тапицерия и това му струваше много пари. Но това са елементарни неща. Тук трябва да се съсредоточим по-скоро в желанието на всички, на целия ни екип, да се стараеме винаги да задоволяваме нуждите на клиента. Сега това е много сериозен бизнес. Става въпрос за суми, които голяма част от нашите зрители и слушатели трудно биха могли да си представят. Има ли перспектива такъв бизнес у нас? Всичко, което е направено от сърце, смятам, че има смисъл. България има нещо, което е много ценно и това е таланта на младите си хора. Много от нас са излезнали в чужбина. Много хубава тема подхващате. Давайте да видим до къде ще стигне. Смятам, че е необходимо този ноу-хау, който ние сме отишли да вземем, в един момент просто да го върнем в България по възможно най-подходящия начин за държавата ни. Това е важно за нас като нация и на мен ми е много важно. Започвам да ви подозирам, че участвате в тази програма, която се разработва на правителствено ниво, да се опитаме да върнем талантите от чужбина у нас да творят. Това е шега, която колегите сигурно ще разберат. Не се съмнявам, че и вие имате поглед в тази посока, но все пак работите в компания, която младите хора съвсем спокойно могат да кажат уау, страхотно. Сега как една българка достига до там и всъщност, след като споменахте младите хора, давате ли възможност на други млади хора да се докосне до това, което вие правите? И всъщност как се получи конкретно с вас? Необходимо ли е така някой да те открие, да ти даде едно рамо в даден момент? Смятам, че всичко това, което прави един човек, най-вече е въпрос на търпение, на дисциплина, за да може да се получат резултати. Аз съм изключително благодарна на съпруга си. Той открива в мен таланти, които аз не подозирам. Аз съм завършила маркетинг. Смятам обаче, че всеки един от нас има едни такива скрити таланти, които просто трябва да бъдат открити. И сега е момента да кажем каква точно е позицията ви във въпросната компания. Аз не мисля, че има нещо лошо да я споменем дори, защото вие се занимавате и с изложение на суперавтомобили в много точно страни. Там сте също главно действащо лице. Фирмата, в която работя, тъй като те са две,
Там съм маркетинг менеджер на фирмата. Другата фирма, която е изцяло за бутиков дизайн, там съм съсобственик. Така, добре. Искам само да уточня нещо за младите хора и за това как ние виждаме нещата. Само да ви кажа, че ние в екипа също се смятаме все още за млади. Талантливи сме в някои неща, така че нали, вероятно някои от моите началници може да възразят, че използвам служебното си положение, но пък в крайна сметка идва и такъв момент. Да, продължете, извинявайте, че ви прекъснах. Може и на нас да не плодете река, това имам предвид, нали, да съм по-ясен, но дайте да, за другите млади хора. Добре. Младите хора в България, нещо, което аз бях много изненадана положително, е, че успях за много кратко време да се срещна с млади български дизайнери, студенти, инженери, които виждам, че имат много голям потенциал и имат жаждата да изразят таланта, който имат. Просто трябва да им се даде възможност да го покажат. Лукса не омръзва ли? И всъщност как се чувстват така останалите дами във вашата компания? Имам предвид жена, която прави такива неща, може съвсем спокойно да говори за двигатели, за всичко това, което имат като технически характеристики автомобилите, в същото време се развива на такова ниво. И в крайна сметка, какво ви свързва пък с Монако? Айде малко лични неща, за минута. Жената винаги е муза. В автомобилния бизнес жените са малко, стават все повече, но смятам, че ние сме тази нотка на красота и възможност нашите колеги да се умеят да направят още по-добри дизайни. Монако... Единствената българка, която има към момента поне разрешение да се включи брак там. И това стана съвсем скоро, доколкото... Точно така. Да, миналия месец. 11 януари, да. Ние с съпругът ми бяхме първите, които направихме българска сватба, въпреки че той все пак е чужденец. В Монако. В Монако, да. Имаше много любопитна част от това, че аз съм голям националист по принцип и държах, въпреки че сватбата е в Монако, да има не един, а няколко български ритуала и така и се получи. Имаше хора от цял свят, не се шегувам, които видяха нашите традиции по начин, по който се е загубил в Европа. И точно това е всъщност нещото, което аз исках да им покажа. Те играха хора с нас. Сигурно ще искате те да правят българска сватба. Да, между другото, очакват го. Имам още много въпроси. За съжаление, нямам никакво време. И колегите започват да ми стъпват на врата, както се казва. Може да си направите изводите. Ние си отправихме своето питане. Благодаря ви още веднъж. Благодаря на вас. Петя Бертони. Нямам коментар. Новините.